Чешки метровлакове заменят старите руски мотриси на метрото в София, а първият от тях вече е на българска земя. 8-те влакове Шкода ще се движат по линии 1, 2 и 4 и ще бъдат пуснати през юни 2026 година. С новите машини пътниците ще чакат по-малко докато дойде следващия влак и ще бъде подпомогната новата метростанция между Сливница и Обеля. Машините са с капацитет за 726 пътници и обособени места за инвалидни колички и велосипеди. Максималната скорост, която ще развиват, е 90 км в час. Ще разполагат с климатична инсталация и видеонаблюдение в салоните. След приключването на тестовете в Чехия, всички нови метровлакове ще бъдат транспортирани до България, където ще бъдат направени изпитания в реални условия по линиите. А ето и няколко интересни факта за софийското метро. В момента то разполага с 47